По никакъв начин не ми е минало през главата да сменям Николай Косов. Просто резултатите, ако говорим сериозно, резултатите тази година са по-добри, отколкото миналата година. Така както съм стоял на 100% зад гърба на Станимир Стоилов, така стоя на 100% и зад гърба на Николай Костов. Той е и ще бъде тренер на Левски.